община Тунджа и тази година организира общински празник на виното, който по традиция ще се проведе в село Скалица на 18 февруари. Тази година са обявени три конкурса за най-добро вино – червено, бяло и розе, и за най-добра гроздова ракия. В центъра на населеното място ще бъде извършено ритуално зарязване на лозите. Кулминацията на празника е избирането на цар на виното. Жури ще отличи победителите в конкурсите за най-добро червено и бяло вино, както и за гроздова ракия. Лозаро-винарският празник в село Скалица се организира за 18-та поредна година от община Тунджа, кметство и народно читалище село Скалица.